Здравейте! Искам да ви споделя едно упражнение, което се нарича упражнение за включване, и с него ние подготвяме тялото да се включи към енергийния заряд, който идва от околната среда. Упражнението е няколко минутки. Започвам да ви го представям. Едната ръка стои с длан към пъпа, с другата ръка разтриваме двете точки, които са от двете страни на гръдната кост, точно под ключиците, две длъбнатинки. Разтриваме ги с въртеливи движения в продължение на 30 секунди. Когато изтекат тези 30 секунди, същата ръка поставяме с пръстите и палеца успоредни едни на други под и над устните. И с хоризонтални движения разтриваме тези две точки, които са краищата на двата енергийни канала в нашето тяло. Основните енергийни канали. В продължение отново на 30 секунди. След като изтекат 30 секунди и на тази точка, третата точка е в областта на нашата опашна кост, откъдето започва управляващия ни меридиан. Разтриваме с длан към тялото, към опашната кост в тази област. Просто поглаждаме в продължение на 30 секунди, докато първата ръка стои на пъпа. След което пускаме двете ръце свободно и нагребваме от земята толкова пъти, колкото имаме нужда, за да вдигнем енергията и да подканим нашето тяло да се зарежда по най-добрия начин. Понякога потребността е 2-3 пъти, друг път можете да имате усещане, че са ви нужни повече пъти. Колкото го усещате, направете го. След което вдигаме един въображаем цип, все едно си затваряме ципа на якето, от пубисната кост до брадичката, заключваме ключето, хвърляме в пространството и запаметяваме в лявата част на тялото. Това става над лявата китка на ръката и под лявото коляно. С този жест казваме на тялото: запомни всичкото това, което до тук направихме. И така, това упражнение за включване можете да правите всеки ден, за да се чувствате тонизирани, за да имате достатъчно енергия, да се захранвате от околния свят. И също можете да го използвате при всякакви неразположения, когато вече сте излезли от баланс, когато ви се вие свят и каквото и да било друго. Аз съм Дияна Динева, вашия холистичен терапевт, и се надявам, че съм ви била полезна с това видео, което записах за вас. Желая ви един прекрасен ден и до скоро!